Пума! Да, точно за тази марка говоря. Казаха ми, че тук на Витошка в магазин Step Up имало креативната работилница на Пума. Любопитството ми страшно се запали и много искам да разбера какво е това. Хайде с мен! Креативна работилница. Много интересно звучи, наистина. И си представям разни работи, но съвсем друго е да го видиме на живо. Затова реших да отидем на място. Ей, сега ще разберем какво е това. Ето го! Добър ден! Искам да попитам за креативната работилница на Пума, предполагаме това. Абсолютно, това е. Доста е красиво. Радвам се, че ви харесва. Обяснете малко на мен и на моите зрители. Какво значи това? Повече да ми разкажете. На практика ние даваме възможността на всички наши приятели, клиенти, потребители сами да дизайнират обувката на своите мечти. Да си направя сама обувка? Абсолютно. Това е страхотно. Значи мога да си измисля каквото си поискам. Да, важното е, че ние ви предоставяме материалите, от вас е въображението, крайният резултат е една готова обувка по ваш вкус. Вие може да си изберете от доста голям избор от материи и цветове. На практика те са почти неограничени. Ще ви дам един конкретен пример. Ако харесвате жълтия цвят, ние може да ви предложим жълтото в лак, в велур, в плат, в по-плътен текстил. В същия момент имаме доста голяма палитра от цветове. Може да избирате дебелината на връзките, може да изберете логото. Абсолютно всяка една част на обувката може да изберете. В момента, в който сте готови с базовите материали, които може да пипнете, да усетите, след това крайния вариант вие асемблирате на ето този iPad, което става ужасно лесно, само с докосване, като ви избирате дали предпочитате да имате ниска или висока обувка, след което започвате постепенно да напасвате частите, които сте си избрали на живо. Тук виждам, че имате един такъв вариант. А това всъщност е ниската? Това на практика е стандартната ниска обувка. Избирате си отделните части, представяте си как изглеждат, след което получавате един завършен вариант. Това е крайния вариант. А как става самата поръчка? След колко време си получавам тези обувки? В момента, в който сте сигурни, че това е вашия модел, в момента, в който сте го окомплектовали и сте натиснали зеления бутон "Поръчай", вашата поръчка се изпраща директно в завода, откъдето в разстояние на максимум до 6 седмици вашия личен чифт с вашия номер ще пристигне тук и вие ще бъдете уведомени, че може да дойдете и си го вземете. Страхотно. Много ви благодаря. Много ми хареса всичко, което ми казахте и задължително ще дойда да си поиграя. Определено, защото това е една страхотна игра, от която обаче получаваш и супер продукт. А това сте го направили вие, така ли? Аз нямам чак такова въображение. На практика тази обувка направи един от нашите приятели посланици на марката. Какво значи това? Какви посланици? На практика ние събрахме няколко наши приятели, 4 човека, които са известни с това, че имат доста голямо въображение. В същия момент и са успели в своите сфери на дейност. Това са Вероника Вапирова, дизайнер, Досио Амуджев, радиоводещ и журналист, Ивайло Фози Станчев, който е диджей, и Никола Коко Стойнов, който е спортен журналист. Ние предизвикахме всеки един от тях, давайки му тези материали, да направи няколко обувки, така че да можем да покажем на крайните потребители колко разнообразни могат да бъдат продуктите, които те биха искали да си направят. Това е чудесно. А как смятате да популяризирате тази страхотна кампания? Всички хора са добре дошли от 26 ноември, петък, нататък да си направят собствените обувки, но преди това има един много интересен момент. Ние ще организираме едно уникално шоу, ревю перформанс, на 25-ти вечерта в клуб Culture Beat в НДК. Това е днеска, 25-ти? Да, това е днес. Да, това наистина е днес, страхотно. И как можем да отидем до там? На практика, вие сте добре дошли при нашите приятели. Заповядайте. Ние наистина сме там. Знаете ли, този го познавам. Това май е диджей Тони Букс. Това е един приятел. Това е Ян. Здрасти, Ян. Hello, Ян. Hello.